Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Зумено и днеска ще снимам на екран в туалетите. Ванко предния му клип беше на екран, само че гласа му не се чуваше. Той на първия му клип не се чуваше гласа. И той беше, защото там нещо право само не се го беше направил както трябва и нещо се беше бъднал, не знам. Само моя глас се чуваше. И така, той тук, както може би сте видяли на неговото клипче, той е направо рейдж квитна. Много забавно беше, като се говорихме, нали, говорихме си по скайпа, аз на някаква мърволетка се направих. Абе, няма значение. И той тук на този чекпоинт много се мъчеше, просто нервички не му останаха. Аз тук се го минавам като най-голямото про. С той аз два пъти го минах, а па той се мъчиш още на първия чекпоинт. И виждате, просто аз идваме и всичко минавам. Ама обаче на последния чекпоинт ще има рейдж квит много. Но той много рейдж квитна. На оградките. Но на мен не съм толкова струдни. Нали, хич не съм. Как? Мале! Минах през посредата на оградката. Паднах така. Ей тук. Абе! Той до сега никога не ми се е случвало. Омага. Май тук аз малко ще се помъча. Ари бе. Ари бе! Така готово. И хора, да знаете, че съм про. Голям съм про. Само да ни влезе някой. Точно са ни тук. Шуп. Така. Готово. Предпоследния чекпоинт. И това е много лесно. Да, вече сме на последния чекпоинт и тук е много рейдж квит. Тенчеръм. Някакъв спечели арена. Едно. Ари. Защо? Уу! Това. Скачаме на това. Скача. И няма да е на F5. Няма да е на F5. Ари бе!
Я. Това не е. Оп. Така. Хоп. Така. И тук. И трудното е, ама аз го минах и тук тя ли става ключа да скочиш. Ти? Окей. Екран, той е много рейджващ. Това. Отиваме на... Окей. Сега ще ходим на... Колко... Waiting. Като е за първи път. Значи, хора... Нямам аз представа. Кой? Сити ли? Бич, окей. Няма да има. Ще напишем спам. И ще кажем на хората на Сум да отидат. Ето Сум да грехва не работи, ама Сум работи. Трябва да им кажа хора. И се чакаме да дойдат. Айде, той вече почна един пич. Остава. След 10 секунди ще почне. Това веднага дойде пича. Така. И почнахме. И сега трябва да се бием с едни плечки. Трябва да го избутам тоя. Да падне в тъпата лава. В тази лава трябва да падне тоя. Аре. Уоу! И спечелихме. Така. Пак ще му кажа. Хилате ще... Аре, пич. Аре. Аре. Аре, бе. Аре, бе, пич. Аре. Падай. Аз съм да винар. Пана ли са, бе? Пана ли са, бе? Пана ли са? То с ръкчишка ще ме бие. Така ли, бе? Така ли, бе? Така ли, бе? То вип клас ли? Не го знам къде. Ти си. И ти си. Ладали са. Ти си. Аре, бе! Пич! Не!
епика ще бъде... Не знам, следващия клип ще бъде на Лигата. За да не се скучай. И там тук 10 рунда ще изигра, той е третия. Не, аре 5 ще изигра, да. Не! Оф, мали, това някой про. Аре, той ми е четвъртия рунд, деца. Тук има още хора. Мелан. Но това май има лице от два само. Не, тук има лицето. Тук има истинското лице. Значи, трети рунд, четвърти май, не знам. Аре, 8 ще направим. Аре, това тук. Абе, аз май са... Аз май тук. Това би като някаква бабичка с тази пръчка. Аре, бе. Сериозно. Аре, бе. Ами добре, аре хора, я знам. Опак скача. Мина. Не е много. Това бе, Ти, аре 8 рунда ще правим и свършат лъпчето. Съга 2 плюс, окей. Добре, лард, съга. Съга 2. Но нали, малко съга ще поиграем. Аз не видях, че е почнала игра. Аре, аз вземам тия дудки. Аре, взех код вземам. Взех код духа. Дим. Ама няма. Добре, аре, аз нищо не взех. Аз ко се мислех. Почнала играта вече то. Аз съм много зле. Те сега ще тръгнат към мене да ме убиват. Ама аз няма да им прибля. Защото съм прав. И хора, това пише термицу. Са някъде напред. О, чест! Уау! Yes! Чакайте малко да се сменя текчер. Yes. Yes. Хора, ама... Yes, ама... Храна не трябва, ние ще умрем от глад. Как може Hunger Games, естествено, че ще умрем от глад. Не се казва Hunger. Тук само някой храничката. Ох, Hunger Games, ще умрем от глад. Ами хора... Значи убиват някой. Той ко беше майн 5. Мина 5. Майн 3. Мин 3. Окей. Майн 2. Майн 5. Майн...
Тук някакво честици няма ли? Хора, ако има съм готен. Съм късметя, ако... И да е там да има их. Хора, молете се. Аз да не умра от глад. Ще се пак и Hunger Games, естествено, че умра от глад. Добре, хора. Отиваме на там, значи. И там виждам някаква форма. В съм хора. Значи... Ти... Нямаш снимка. Хора... Hunger Games ще умрем от глад. Това естествено, то се разбира от името. Hunger Games умираш в глад направо. Игри за глада. Направо от глад. Направо. Да, и от студ може. Ама да. Там няма ли един чест? Плиз, кажи ми, че има чест. Моля, кажи ми, че там има чест. Кажи ми, че тук има чест. Кажи ми, че тук има чест. Ако не ми кажеш, че тук има чест, значи тук няма чест, ще убия. И тук няма чест, познайте това. Познайте, тук няма чест. Така, казал правилно. Тук вътре да видим тук няма чест. Ето чест. И взели са. Значи тук има някой наблизо. Аз тук постоянно не мога да излизам. Така ли стана, бе? Омага. Успях. Това е някаква супер гада. Хора? Знаете ли, че аз ще умра? Ау? Не. Хора! Молете се да не умра. Често ми трябва нагоре да има. Ето чест, бе. Ето чест. Тук да има храна. Yes! Так му умирам от глад. И ето надежда. И там това чест е. Чай, че не вижда. Ем тук. О, хора, много съм щастлив, имам си храничка. Yes! О, чест. Още един. Хора, става напечено. Няма спринт. Yes! И тук ще кажа, че нещо нямам. Окей. The Danger will protect you.
Добре, така. Аз го взех. И като гледате това клипче, се абонирайте за мен. Препоръчително е да се абонирате. Ще стане тук има айрон. Yes. Помогли хора. Ела на спор. Няма. Аз ще отида на там, не на спал. Не ще отида и на... Кризи. И хора, дано някой да няма да купа да му би. Не де. О, ес! Мерси. Един лак. Ще го сложа тук за подкрепа. Там. О! Зумено килер. Survival. Как съм го килнал? Остана. Може ли съм? Опа, стана. Окей, хора, един Hunger Games играхме малко сумо и малко... Това скоро бързаме. И малко екстрен. И това ще бъде за видеото. И хайде, скъпи хора, чао!